Що е най-свето, човеко? Верата и народността. А спроти верата какъв сте? Християнин. Защо следувам по науките Исус Христови? А по народност що сте? По народност съм българин. Защо? Защо съм роден от татко и майка българе и зборувам български. Не бива ли да измени човек верата и народността? Има такви люди, що се изменват верата и народността. Тук тия чинят най-тежък грех. Таквие люди се имат от светът за предатели. Тия никому не са мили, ами всекой ги мразит и ненавиждат. Затова и аз никога не ке просто да ми помнят такво нещо в умът ми. И всекога ке се мъча да спестявам такви изумени люди. Що се нарича отечество? И кое е наше отечество? Местото, къдещо се ражда и се открадва некой, се вели негово отечество или татковина. И така, наше отечество е Македонска България. А има ли такива люде, що се отричат от народността си? Има много, а най-повече в наша Македонска България, що си остават своята българска народност, за да се чинат гърци или друго нещо. Таквите люди се имат от светът за предатели и нечестни. Ние кой език говориме? Ние говорим български език, що е произлезъл от славянските. Затова и ние, българите, се викаме и славяни. Дали само ние българите сме славяни? Не. Славяни са русите, поляците, чехите, сърбите, словаците и хърватите. Що се нарича народ? От едне племе люди, кои ще говорят един език, живеят задружно и са навикнали на еднакви обичаи, се велят народ. Местото, къдещо живее един народ, е неговото отечество. Така ние българите сме един народ, а нашето отечество се вели България. Кузман Шапкарев е роден на 1 февруари 1834 г. в Охрид, важен духовен център, наследил творческата деятелност на Климент и Наум Охридски, запазена в паметта на тамошното население. Син на своето време, Кузман Шапкарев е имал за идеал да усвои и усъвършенства елинската образованост, но същевременно горял от любов към своето отечество и своя род. Затова отрано е засегнат от идеята за обучение на роден език. Вуйчо му, Янаки Стрезов, пробужда у него интереса към българските народни песни. От своя подучител Константин Озунов взема уроци по българско четмо и писмо. Ратува за въвеждането му в българското училище и в българската църква. Кузман Шапкарев е известен не само като фолклорист, но и като голям духовен будител в Македония, енергичен борец за българската духовна свобода. Неговия девиз е «Бъди полезен роду си». През 1854 година заедно с Янаки Стрезов откриват частно училище в Охрид, но години наред след това учителства, преподавайки български и гръцки език, Струга, Охрид, Прилеп, Кукуш, Битоля и Солун. През 1863 г. Кузман Шапкарев се жени за най-голямата дъщеря на Димитър Миладинов, Елисавета. Техни синове са революционерът Климент Шапкарев и офицерът Иван Шапкарев. По примера на братя Миладинови, ревностно събира народни умотворения, виждайки в тях бисери на народния дух. Работи с Димитър Миладинов върху сборника български народни умотворения с 1300 песни, 280 приказки, описания на народни обичаи и облекла. В предговора на сборника пише: Богатството на българските песни в Македония е неизцерпимо, а особито по селата и по малките градове е изворът не само на песните, но и на всекакъв вид народни умотворения, приказки, народни поговорки, пословици,
гатанки, игри, обичаи, суеверия и прочие, които вкуп очертават народни ни бити живот, а най-осезателно характеризират и определяват националността на населението, о което се намират. Дори от автобиографията си, писана в Прилеп през 1864 година в една тетрадка, Кузман Шапкарев къса първите страници и ги замества с народни песни под заглавието «Песни стружко-охридски, нахождаеми в песнярницата М», Миладиновия сборник. Първите стихове на 47 народни песни. Работата по диалектния изговор в песните от различните краища показва тънкия му езиков усет. Филологическа ценност е и документ, който свидетелства за постепенно надделяване на източното българско наречие като общо български книжовен език. В автобиографията му четем още: В 3-годишното почти време, що учителствувах в Струга, две доста забележителни неща взедоха място. Първо, що за първи път и аз въведох в училището да се учит и байченият ни език, българският, кой от един век напред почти 70 години беше изчезнал. След Руско-турската война Кузман Шапкарев се преселва в Пловдив, източна Румелия. По същото време екзарх Йосиф му предлага учителско място в Солун, защото такова едно изселване на образованите македонски българи може много да повлияе както в отношение към развитието на нашия народ в онези места, така и в отношение към успеха на българската екзархия. Отдето ще може много да помага както на екзархията в делото на нейния успех в Македония, така и на самите си съотечественици. Основната мъжка, след това и девическа гимназия в Солун Свети Кирил и Методий просъществува от 1880 до 1913 година. Кузман Шапкарев е първият неин директор. Той подготвя цялостен план за учебното дело в Македония, като превръща Солун в столица на просветната дейност. За 33 години съществуване в гимназията са обучени 5820 ученици в мъжката гимназия и 5154 в девическата гимназия. Сред тях се открояват имената на Андрей Ляпчев, Иван Ванче Михайлов, Борис Сарафов, Гоце Делчев, Даме Груев, Тодор Александров и други. Изтъкнати учители в гимназията са Григор Пърличев, Георче Петров, Константин Величков, Трайко Китанчев и други. Турската власт гледа на Солунската българска мъжка гимназия като на образцово училище. Турски държавник по този повод в мемуарите си пише: Българите в Солун имаха една гимназия с пансион, в която се възпитаваха младежи от всички краища на Македония, тъй като в града българите бяха съвсем малко. Обаче большинството от християнското население в Македония бе българско. Патриаршията наистина държеше под свое влияние много български села и почти цялото население смяташе за гърци. Обаче то бе българско. Говореше български, почти нищо не разбираше от гръцките молитви. Патриаршията всъщност се крепеше на невежествената и фанатизирана маса. Българската гимназия в Солун беше отлично уредена и както турците, тъй и гърците завиждаха. За учители се изпращаха от България способни и даровити преподаватели, които всички имаха един общ национален идеал. Тази гимназия приготовляваше младежи, които се пръскаха във вътрешността и в цялото селско население вдъхаха пак един и същ общ национален идеал. След 1884 година Кузман Шапкарев работи като нотариус и мирови съдия в Пловдив, Сливен, Стара Загора, Враца и Орхание. Сътрудничи активно на вестник Македония, вестник Право и на списание Читалище. Редовен член е на Българското книжовно дружество, днес Българска академия на науките от 1900 година. Кузман Шапкарев умира на 18 март 1909 година в София, оставяйки след себе си светлата диря на родолюбец, фолклорист, просветител и духовен водач, радетел за опазване и съхранение на българщината в Македония.